Готвим промени в кодекса на труда, които до голяма степен ще отговорят на очакванията на бизнеса. През миналата година има 3 или 4 съботи, които са отработвани заради сливане на празници. През по-миналата година са повече. И тази пунктуация дава така възможности част от бизнеса да не може да има предвидимост на начина, по който организира работата си. Това, което ще предложим, е много проста предвидимост с фиксирания брой на официални празници, ако те се паднат в събота и неделя, съответно да се почива в понеделника следващ празника, така че ежегодно Министерски съвет няма да решава кои ще са сливането на отработните дни. Считам, че и за хората, и за бизнеса ще е по-полезно, защото знаете, че отработването в събота не винаги е достатъчно ефективно, доста проблеми има да семействата, когато отработването е в неучебни дни с съвместяването на гледането на деца и учениците, и считам, че това е една промяна, която е полезна за всички. Позитивно, ще се отработвали след това? Не. А какво се случва, ако деня се падне четвъртък или вторник? Почиваме си официален празник. Ако някой иска да си слее и да има по-дълга ваканция, има си право работодателя да отпусне или съответно човек да си ползва отпуската. Означава ли това, че Министерски съвет повече няма да определя тези дни, да добавя дни в календара почивни? Няма ежегодно да добавя сливането на празниците. А зависи от мотивите на бизнеса, изчислил ли е до какви загуби води сливането на почивните дни до този момент? Има индикативни изчисления, те се касаят определени сектори, защото, например, туристическия сектор, значито форум днес сме заедно, има интерес от сливането, тъй като при тях това са повече приходи и повече продажби. Въпросът е наистина да има урегулираност и предвидимост на практиката. Това е ангажимента на държавата. Може ли да обясните само каква е идеята на този допълнителен понеделник към двата почивни, ако се падне в събота и неделя? Ако се падне в събота и неделя, празника, който примерно 6 май следващата година се пада в събота или в неделя, почивен ден ще е понеделника, така че няма да има почивни дни, които са официални празници, които да бъдат загубвани от хората като официални празници и да бъдат компенсирани след със сливане пък на други, които се падат в четвъртък или в вторник.